Това празнуват и всички тези, които вярват във Възкресението. Католиците по света честват Възкресение Христово днес от Раковски, където живее най-голямата католическа общност у нас. Сега включваме Благой Бекриев. За какво се помолиха католиците на най-свещения ден за тях? Добро утро, Благо! Добро утро от Раковски. На този хубав празник за католиците честит Великден. Намираме се пред най-голямата католическа църква на Балканите, през Свето сърце Исусово. Храмът с нощи се оказа тесен да побере всички вярващи, дошли да посрещнат Христовото възкресение. Пасхалният огън бе запален, благословен и внесен в тъмния храм, в който вярващите очакваха чудото на Възкресението. Светлината, която озари целия храм, символизира преминаването на Христос от смъртта към живота. Тази година вярващите се помолиха за здраве, светлина и мир. Над 20 000 души в Пловдивска област празнуват на днешния ден. С какви надежди, с какви вълнения католическата общност у нас посреща Възкресение Христово и защо този Великден е по-специален за католиците в Житница, разказваме в следващия репортаж. По традиция, първото яйце в нашата къща се поядисва в червено, защото то символизира Христовата кръв и ние си го оставяме в къща, за да ни пази през цялата година. Подготовката за Великден в дома на семейство Павлови от Пловдивското село Житница е започнала още от Велики четвъртък. С боядисването на великденските яйца и месенето на характерните за Житница маслени корабии. Правят се от брашно, яйца, захар, мас и най-вече много любов, за да станат вкусни. В подготовката се включват и децата. Семейството има три момчета. Бащата, който е треньор на футболния отбор на Житница, също помага. Разказва, че семейството ще спази традицията. На Великден, на празничната трапеза, задължително да присъства агнешкото месо. Без агнешко Великден някакси не е Великден. Приготвяме го тук с дроб сърма по традиция, слагаме зелен лук, но не това е най-важното за нас. Най-важното нещо на самия празник, на самата трапеза е да присъстваме всички, да присъстваме цялата фамилия. Събране около масата след църква. Католиците в Житница с особено вълнение посрещат Христовото възкресение, защото се сбъдна най-съкровената им мечта. За първи път Житница посреща Великден с новия площад. Площадът е изграден в италиански стил и наподобява на тези пред църквите във Ватикана с жълти, червени и сиви павета, а по средата величествено се издига мраморната статуя на Дева Мария. Площадът е изграден в чест на църквата, която стана на 100 години. Площадът е изграден изцяло с дарения от местни бизнесмени, но се включиха и населението, освен с дарение, също така и с доброволен труд. Именно тук с нощи беше запален и пасхалният огън и в абсолютна тъмнина влезнахме в църквата, за да възвестим Христовото възкресение. Такава е традицията в католическата църква. И оттам тази светлина Христова се разпространи навсякъде и до домовете на всеки един от жителите на Житница. А сестрите, с помощта на хора в неравностойно положение, изработиха великденски фигурки от гипс, които ще бъдат продадени на благотворителен базар, с цел да подпомогнат бедните да посрещнат подобаващо празника. Ще помогнем на много хора, нуждаещи се, наистина, които имат нужда не само от материалното, но и преди всичко и от духовното. Тази радост, която много хора, от много хора се нуждаят. И благодаря от сърце и на тези, които въпреки, че не вземаха нищо от базара, оставяха своите щедри дарения в помощ на другите и винаги казваха за доброто на другите, сестра, вземи го за доброто на другите. А днес на Великден семейство Павлови очаква чудото на Възкресението. И си пожелава. И на другия Великден пак да сме цялата фамилия заедно, събрани около масата, живи и здрави. Това е, което си пожелаваме. За събуди се, Благой Бекриев.